Календар на българската святост. 2 ноември. Мъченица Кера и преподобно мъченици и мъченици от Горно Луково. В източните Родопи, в околността на село Горно Луково, имало манастир Свети Никола. Въоръжени турци дошли и в тази света обител и изискали от монасите да приемат исляма, но никой от тях не предал вярата си. Всички били изклани. Същата участ сполетяла и ония жители на селото, които отказали да се потурчат. Преданието е съхранило името на девойката Кера. Тя решила да избяга нагоре по стръмнините на планината, но турците я открили. Преди да я уловят, Кера, за да запази девическата си чест и християнска вяра, се хвърлила от висока скала надолу. Като отминала стихията, тялото й било намерено на ливадата под скалата. Там я погребали и оплакали, а ливадата нарекли Керина ливада. Свети мъченици, молете Бога за нас. Амин.